Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Диляна, кърмичен нумеролог. Сега ще ви представя числото номер 9, като се отнася тази информация за вашето висше аз, т.е. кода, с който сте дошли тук на тази земя, вашата душа. Имайте предвид, че това се отнася за 9, всички родени на 9 и на 27, като за 18 ще има отделно видео, т.е. съвсем различна енергия е там. Това, което е добре да знаят девятките, е, че те са така наречения учелник на кърмичния хороскоп, или това са хора, които се самовглъбяват в себе си с цел вътрешно себепознание и осъзнаване. Учелника не бяга от света, а се оттегля, за да достигне до по-дълбоко разбиране за себе си и за заобикалящата го реалност. Той символизира себепознанието, духовността, духовното израстване и осъзнатостта. Тези девятки, те притежават природна мъдрост и вдъхновяват околните със своите прозрения. Това, което е характерно за девятките, са мъдрост и дълбочина, надежден приятел и доверен съветник, лечител на душата и тялото, както и истински и предан партньор. Тоест, те имат ли приятел за някой, са верни приятели до края на живота си. Те успяват, имат вроден талант да лекуват душата. Тоест, биха предложили мъдри съвети, духовно развитие, лечение, енергийно лечение. Връзките им са дълбоки, истински, изградени върху доверие, разбиране и емоционална стабилност. Те предпочитат партньори, с които да споделят своите философски разговори и духовни преживявания. Обикновено девятките са си самодостатъчни и независими в духовен план и са носители на светлината и знанието. Ако желаете да научите повече за девятките, можете да ме последвате тук в YouTube, в Facebook или в Telegram. Да ми пишете в Viber, тъй като изготвям анализи, които са точно и индивидуално за вас, за вашия код. А след малко продължавам с видео за сенчестата страна на девятката.